Добре. Тук сега искам да погледна нещо. Искам да разбера момичетата какво и краят. Че тези дни нещо не ми говорят нормално. Хайде да видим. Какви са тези хора тук? Чакай да светна малко, че ми е тъмно. И така да светнем. Така. Айде бе. Така. Добре, тук почти всичко е изтрито. Добре, Майнкрафт, добре. Добре, гледат клипчета. Добре. На ъшито. И са се абонирали. Но вие, ако не сте се абонирали, и вие се абонирайте. Така. Хайде да видим телевизора. Да, каквито неща си има. Да видим нещо. То няма какво. Значи, в другата къща... Тук има ли телефон? Не, няма. Но в другата къща ще погледна. Нека да проверим. Добре. Тук, нека да видим. Сега. Добре, казах им, че не вярват. Че не трябва да вярват тия чудовища. То пък нищо не прави. Добре. Добре, с непознати хора. Добре. Нищо друго не намерих. Тия слушалки. Тук да видя нещо. Крият ли нещо? Не. Крият ли? Не. Само едно не е тук. То телевизор като същия. Премиум. Тук обикновено нищо няма. Добре, значи трябва... Опа! Тук няколко дрехи са останали, но нищо. Значи трябва да видя и другата къща. Айде бързо, докато не се е стъмнило. Дойдох. Така, тук телевизорче. Видях нещо. Кой е това? Така нямам време. И това е една от моите приятелки. Тук нещо? Не. Тук няма никаква файда. Нищо няма. И какво да правим сега? Какво ще правя сега? Те може да са се събудили. Бързо да тръгвам. Добре, не са се събудили. Светно. Чакай, и тук има. Ще им кажа да отидат на залата. Сега ще помисля. Така.
Оф. Добро утро, мамо. Добро утро. Добро утро. Добро утро, момичета. Как сте? Как сте? Добре. Хайде нещо да ядем. Да ядем... Не знам дали имаме. Нямате. Сега вънка ще ви изпратя нещо. Гейминг залата може да отидете, ако искате. Искате ли? Да. Добре, нека ви привлечем. Така. Добре. Да, и аз ще се привлеча. Така. Чао. И там нещо, ако искате си купете. Да. Хайде, чао, чао. Чао. Тръгнаха се. Сега искам да проверя нещо, пишат ли си с някой. Добре, нека да видим първо телефона. Тая приятелка, да се срещнат и да се забави просто. Тя приложение е добре. TikTok няма, Facebook няма, Instagram добре, Snapchat имат, какви снимки правят. Добре, хубави снимки са, Best Friends Forever, добре. Да видим сега. Тук нещо. Какви музики си пускат да видим. Добре. Добре, тук съм много добре. Последната май е балетска, много добре. Добре. Така, браво. Добре. И тук си сме. Чакай. Искам да видя в YouTube дали са се абонирали на Ушито. Не са се. От телефона и сега ще проверя. Ако не са се, не знам. Те трябва да се абонират на Ушито. Абонирайте се и вие. Добре, тук мука, добре. Чакай. Къде ще тръгват? Чакай, че аз забравя, ще сложи това. Така. Скаричка. Добре. Best Friends Forever пак. Всичко си е окей. Да видим на Ушо да са абонирали. От тук са се абонирали. Ей, сяка, той да знаеш как ще им се скарам. Малко ще легнат се цяла нощ, не можах да спа. Така ще си легна направо. Маля, тук е толкова хубаво. Да! Тук какво става? Супер! Аз тук ще играя. Нека да пусне. Не знае, хайде! Да започнем.
Сестро, виждаш ли как побеждавам, че мишълци, които не излизат? Не ще не видя. О, yes! Сестро, ти на кое ще играеш? Какво стана? Забравих на майка. Нека да отидем да вземем. Какво? На майка ви? Когато сте вие тука, искам вашата. О, да. Набързо да се смахнем от тука. Хайде, момичета. Много се попина. Да не така напълне. Да, госпожа! Без на майка ни девидната карта, нали, момичета? Мале, каква туалетна! Много красива. Това няма значение! Момичета! Мале, какво намерих? Какво е това? Това ли беше? Дай поне да го изяде. Ей! Какво? Да не искахте поне и вие. Тук трябва и други неща да намерим, май. Май всичко беше това. Какво? Да, то за ребра, че няма нищо друго. Момичета, няма нищо друго. Ние само за това не играхме, наистина ли? Айде да играем. Аз съм тук. Давайте, момичета. Уей! Сега ще видиш, сестро, как ще ги разбия. Как ще я разбия. Казах ли те? Мръсна ми вече, самичка съм. Не си сама, сестро. Мечта, взимайте планичка. Оставяйте ги тия глупости. Взимайте плано. Я, моето... О май гад! Много красиво. Моето... Моето красиво. Сега какво ще правя? Скучно ми е, рече. Жена, какво да правим сега? Който искате, бе, майка са тук, бе. И ти много се развика, бе. Добре, ай, чао.
Сега, тихо, тихо. Се слагаме нещата. И слизаме, за да намеряме още такива неща, които днеска намерихме. Абе, махай се от тук, бе. Чухте ли, момичета? Чухме, не сме глухи. Добре. Тук няма място. Малко по-тихо. Още колко по-тихо. Да намерим място. Хайде, чао, чао. Хайде, момичета, да търсим. Ела тук, бе, какво се огледа сега и ти? Отвали сега, тайно място ни трябва. Идвай тук, бе, сестро. Не, тук няма. Така много скучно. Тук няма да се качваме нагоре. Айде, мили. Дойдохме. Отварят врати. Така, няма, бе, няма. Има. Как? Какво разбрахме се? Какво разбрахме, момичета? Вас питам! Хей, робот! Кажи ни как се прави тук това. После ще се върнем на това. Електронно. Айде, идвай! Те винаги те заболяват краката. Тук не е тук лампичка случайно. Няма, момичета, идвайте. Разбра се това вече. Хайде, идвайте. Репузел идва. Ела си. Омага, какво е това, омага? Да, разбрах, че си върнем вече не си кажем. Така, тук разбрахме, че криеш показати нещо. Жена, ти мен ни познаваш аз кой съм. Сега казваш, тук скривалище нещо има ли? Или те разпърчосваме главата, чуй ме. Има ли? Няма ли? Не можеш да ми кажеш, добре! Аз сама ще си кажа. Айде! Айде, махай се от тука! Дойдохме пак. Няма нещо да стане за нещо. Нищо. Тук трябва да сложим нещо. Какво ли иска това сега от мен? Какво искаш? Не казах, че искаш това. Моля, какво искаш? О мага!
Така. Така. Добре. Какво видяхме ние там? Елата ми книжничка. Нищо не сте видели. Нищо. Добре. Тогава да отидем на първия етаж, мили. Привет отново! Не знаете с какво идваме? Някой там нещо не скрие, нещо. В какво става? Не. Нещо ми трябва тук. Момичета! Бедни сме, нищо не става. Тези моменти. Не се шапка. Но това не е нашата работа. Трябва да намеря други. Дай ви помощ, бей! Момичета! Тръгвайте! Къде ме светна? Варна работа. Така, разбра се, няма нещо да стане. Третия етаж. Така, казвай всичко или... Така, казвай всичко или не знам. Чакай да се справим. Чакай, стой сега за малко. Така, казвай всичко или не знаеш какво ще се случи. Казвай! Откриеш тайни. Какви тайни, момичета? Какви? Вашите места нещо тайни. Да пак такова. За какво е това? Изнервям се вече. Айде да дам това дом. Ще се изнервям на този робот там. Като носи изнервям него. Наистина. Айде момичета. Така. Ей, роботе! Така, взимай си го, не искам разправя. Айде, чао. Отивай при майка ми. Чао. Па. Здравей, мамо! Здрасти, милички! Как сте? Уморени сме! Не знам защо. Много сме уморени, мама! Добре, стига вече с тия ревалета. Лягайте си просто. Простичко. Лягайте. Аз имам да говоря по телефона. Ало, опа, нещо хабер има ли? Добре, видяхте ги, нали? Добре, кога? 9 часа, когато затваряте мола, никой да няма, само аз и вие. Нали? Добре. Справихме ли се? Добре. Скри го всичко, нали? Намериха ли? Че го дадоха без да разберат. Добре. Айде, чао.
Сега трябва и на друг, бе! О, здравей! Обаждам ти се за моите деца. Дойдоха ли при тебе? Добре. Искам да видя камерите. Ма ти, нали беше по много от туалет, не? Да не ги гледаш ли? Да. И искам да погледна камерите. Твърде зле са тия деца, искам да разбера. Добре. Чао, ще се видим. Айде. Колко часа? 9 часа, когато затваря. 9:30 мога да дойда, защото имам в мола работа. Добре, миличка. Айде, чао, благодаря ти. Чао! След 2 часа! Сега. Момичета, преобличайте се, за да спинкате. Сега, след мъничко ще стане късно. Ето, вече стана късно. И трябва да се оправите. Хайде, милайте си гледате. Няма значение. Така. Да, сега ще се преобека. Вие ми изчакайте. Става ли? Добре. Хайде, спинкайте. И аз идвам. Идваме и сега да си измия зъбките. Заспинайте вие. Дан-дери-дан. Късно се отървах се от тях. Чакай да ги скъсетя. Нека да започнем. Свърши. Да, свърши. Нека да започнем. Влизайте. Добре, тук така. Сега ще видят те. Какво ме заключвате? Искам да видя тук. Бум! Вау! Какво правиш? Аз... Никой не трябва да знае. Не знае добре. Ние ще се правим, че не знае. Ние ще тук да, след малко само тук искам да погледна нещо са правили. Нещо са правили, да. Да погледна само тук. Не е нищо тук. Компютъра скърца. Добре, никой не трябва да види. Да. Готови сме, да. Може да затваряте. Чао. За всеки случай може ли аз да го снимам, нали, защото детето ми, нали, е много така зле от главата и не ме слуша. Не, но всички ще
Каже чао! Чао. Чакайте, нещо да ви питам. Къде е другата карта? Другата карта за какво е? То е за мола ли? Да. И нищо като е за мола. Няма нищо. Да, няма нищо. Не. Така, искам малко да поговоря малко. Сега. Знам, че крият. Не, какво крият? Това е най-също. Нека да тръгваме. Чао! Здравейте! Как сте? Да. Добре да проверя. Вие ще ходите за туалета, така ли? Да. Изакайте се. Нека да проверя тук. Мале, какво? Да. Как няма, бе? Да, готова съм. Хайде, чао, ще се видим друг път. Нещо така беше чул. Да, хайде. Да. Хайде, чао! Чао! Готви. Трябва ми тока за помощ. Тока бокич. Бока. Не тая тук, просто моята приятелка. Просто си моята тук, не тази вещица. Чакай, че забравя нещо. Да, ти там са изакай са, бе. Няма проблем, бе. Изакай се ти, бе. Бързо, че откриваме тук картите. Няма значение, тръгвай! Бавничко влизаме, без никой да ни чуе. Утре знаеш как ще им смачкам главите. Не знаеш утре как ще им смачкам на тия главите тук. От лъжа се превърна. От добра ще се превърна в ложичка. Ще видят. Така. Сега то пепър тук. Тия двете ми трябват. Ще ги търговам. Те могат да ми ги вземат. Затова ще ги оставя на финно място. Тук. Без шум. Искам да мълчиш. Паролата.
ден да отидем на фризьор, искаш ли? Добре. Хайде, чао, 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 миличка, чао, чао.